Здравейте, приятели! Добре дошли в кухнята при Гали. Днес ще направя за вас, а и за нас, един сладкиш с круши. Тук съм си приготвила необходимите продукти. 4 яйца, размер М, ако са по-големи при вас, стават и 3, 150 грама захар, 150 грама краве масло, което трябва да е на стайна температура, 180 грама брашно, една ванилия, един пак пулвер, около 40 мл прясно мляко, 4 круши, кората от половин лимон, филиран бадем около 2 супени лъжици, около 2 супени лъжици сладко от кайсии, което ще намажем сладкиша накрая. Първо обелвам крушите и съм ги поставила във вода, в която има изцеден лимон, за да не потъмнява. Сега ще я разрежем всяка круша на 4 парчета. И ще оставим в тази вода. Така. Докато разрежем всичките 4 круши. Нарязаните круши, ето така на парченца, ги оставям на една страна. Тук съм си подготвила форма 26 см, която съм я намазала с масло и съм сложила хартия за печене. Ще разбиваме първо яйцата и захарта. Тук си слагам и лимонената кора, и ванилията, и една щипка сол. И разбиваме много добре яйцата. И след като яйцата не се разбили на пяна, си добавям и маслото, което е на стайна температура. Виждате, меко. Разбивате също внимателно. Докато се разбия маслото. Маслото с яйцата е разбито. Сега си добавяме бак пулвера при вече пресятото брашно. И добавяме към сместа и разбиваме за много кратко. Сега тук си добавяме и прясното мляко на малка струя. Грама. Разбиваме до готовност. Включваме си фурната на 180 градуса. Нашето тесто е готово. И сега ще го сложим в формата за печене. Разстиламе го добре. И сега ще сложим крушите отгоре. Правим разрези леки на крушата. Ето така. Ето така. Леко е разрязана и подреждаме върху тортата. И така с всички останали парчета. Не надълбоко, просто леки разрезчета. Всичко е подредено. Ето виждате, така изглежда. Вземаме си бадемовите люспи и поръсваме отгоре на тортата. Торта сладкиш, така или иначе, е много нежна и вкусна. Казахме, фурната е загрята вече.
и слагаме да печем около 40-50 минути. След 40 минути нашия сладкиш е готов и изглежда така и ще го оставим да изстине. Мармалада, който не остана за накрая, го слагаме в тиган с една супена лъжица вода да се загрее. Разбъркваме непрекъснато, докато завари и го снемаме. С него ще намажем сладкиша отгоре. Нашия сладкиш е готов. Сега ще намажем с топлия мармалад. И когато изстине напълно, ще го нарежем, ще си направим едно кафенце и ще го пробваме. Сега ще разрежем сладкиша. Ето вижте как изглежда. Ще му сложим и малко сметана, както си подхожда, и малко боровинки за декорация. Да ви е сладко и вкусно. Харесайте, опитайте, коментирайте. Приятен апетит!